Глави Ангел след победата на Септември с 1-0, какво коментарите за мачовете? Ами, доста труден матч с оглед на това, че отбора на Септември влизаше в матча след 4 поредни загуби. Беше готов на всичко за победата и доста добре ни играха според мен. Какво след средата на първото време допуснахте някои пропуски от отбраната, се възползват Септември много опасни контратаки? Ами да, може би се обдахохме малко в атака и проспахме няколко моменти и ми хванаха 2-3 пъти на контратака. За наша радост ми вкараха гол. Представяше ли това, че гол така и не падаше до средата на първото време, имаше някакво приятно търпение имаше ли? Не, с оглед на играта вярвахме, че всеки момент ще падне гол и така и стана. И след гола имахме още доста ситуации според мен, които можехме да затворим матча, но изпуснахме.